Здравейте, приятели! Съжалявам, че толкова много време не съм снимала клипче. За тези, които са нови в канала ми, аз съм Даная. Съм на 9 години. Може да гледате първото ми клипче. Обещах ви, че ще снимам клип. Няма възможност, нямах време. И не сетих, че след Никола ден на всички именици. Може, ако е с настроение, да. Може клипа да го уча на 7, но не знам. Може и да се учи по-бързо на 6. Да, не знам просто. Този клип ще е 2 в 1 клип. 2 в 1. Две неща в един. Ще видите едно много интересно нещо. Ще видите какво ще бъде. И 2 еднакви коледни придобивки, които от толкова време исках и да, сега ще кажа. Почваме с коледните придобивки, защото нещо е друго нещо. Това е коледен календар. И това е друго. И двата са за мен. Много бях закъсняла, не се сетих и почвам да гледам най-различни българки. Още миналата седмица исках да си взема, но нямаше. Днес ги бяха докарали. Ако се чудите, струва 1,50 в моя град. Той е доста голям. Ето го, съм да намеря първи да ви покажа къде. То не си личи много, но... Бре, не знам къде. Ето го първи. Ето първи. 24 ето. Трябва да взема всички бомбони до 6, включително 6. И утре ги почвам по 9. И ще ям от календар. Защото хем много ми харесва картинките. На този първи тук. Съм че ги пише. Ето го. 24 тук. Първо, че хем много ми харесаха картинките. Второ, че аз, както миналата година, не можах да се сдържа и ги изядох всичките на две, ще трябваше да си спомня нов календар. И затова гледам бомбончета на ден ми стигат. И да, може да се запитате защо в предното видео съм с дълга коса, а сега съм с къса коса. Защото сега съм с коса, постригах. Това е голяма промяна за мен. Предполагам другата коса, която естествено ще дарим, но още не сме. Да. Сега започваме с другата част от видеото, именно тази книга. Това е антистрес книга. И да, изглежда така. Ще изпусна така. Струва 6. 5,90. Фокусирай. И така изглежда. Ето това. Пред книгата обичам коледните цветове. Сигурно ще си поръчам другите книги, които ще ви кажа. Ето това. И тези могат да се отцветят. Има надписи тук, които не съм чела. Само може това, защото ми беше много интересно това обчето. И това също. Тези картинки ми е една от любимите, които има даже вътре. Това YouTube вече започват картинките, аз това не съм го отцветявала. Това си беше така отцветено. Ма то личи де. Това е едни чорапи супер сладки. Фенерчета. Ето това е. Тонаките за ЛХ, предполагам са това. Или... не, това са клънчета от червена боровинка. Да. Това са коледни сладки с джинифи, предполагам са. И фенери. Коледни фенери, които са много сладки. Преди имаше и тук. Още коледни накити или кончета от червена боровинка. Кой както им казва? Подаръци! Аз някъде не съм ги видяла. Играчки коледни. Целха. И даже съм отцветявала вътре едни мечки. Тук тази не съм си докачила. Казах мечки. Тук снежинки, много красиви. Тук не съм ги започнала, има още една или две. Картинки, които съм започнала, мисля, че е две.
елхи, които са много хубави, много сладки. Камина. Корни лампички в формата на сърце. Това е антистрес книга, ако не съм казала. Коледни сладкиши, това ми е много сладка сумка. Тази много красива. Въпреки че са две еднакви. Но са много хубави. Коледни мотиви. Тук има, нали, на две страници една. Тук са някакви малки триъгълниците, това са снежинки, сърчицата, които са всяко време на годината. Еленчета и така се редува. Шапки! Коледни шапки! Аз много обичам шапки. Особено коледно. И всичко коледно. Този клип е специално за моята приятелка. Вики! Ако гледаш това, здравей! От моя клас. Това са другата картинка, която съм започнала. Тя е уникална с редици. Ето така. Така. Подаръци. Сега зайчета, които са адски сладки. Не знам на вас, но не много. И това също пак е една и съща картина. Само, че тук са на различни страни пиленцата и на две страници различни. Това пак съм го започнала. Оранжево, розово, синьо и зелено. Това са 40 цветове, които имам в такива хубави химикалки. И с тях, но скоро може да се купя още. Само четвърта. Да. Много са. И са много красиви. Това са близалки. Това ми е една от любимите рисунки. Нямам търпение да отцветя книжка, защото като малка също много обичах да отцветявам книжки. Това са много красиви птици. И нямах нито една запълнена до край. Но тази мисля да я запълня. Виничета. Просто един ден се сетих с тези Secret Garden и просто написах антистрес книги, видях много в интернет и ми се прииска и аз да си взема. Съжалявам, ако произнасям това с чорапчета и съжалявам, ако произнасям Secret Guardian неправилно, но това пак е с коледни мотивчета, които са супер сладки. Това не го бях видяла и е много яко. Кончета и меченца. Подаръци. Ма са различни. Ръкавици! Това също не го бях видяла. Може и да го бях видяла. Подаръци! Това са играчки за ЛХ, предполагам. Няма какво друго да е. Това са подаръци или бомбони, не знам какво е. Опаковани за Коледа, сигурно за коледен подарък. Шишаки, боли, кончета. Това са коледни вкусотики, сладки. Снежинки. Които може да стават за ЛХ, предполагам, но те не се изрязат. Това е къщичко за Дженди Филой. Значи това ми е едно от нещата за Коледа да си направя, ама не знам, никога не съм го правила и мисля тази година да го направя. Дженди Филой къщичко от бисквит, от Дженди Филой. Това са снежинки или цветя, не знам точно. Това е червена половинка и шипка. Еленчета, много малко остава. Цяло да къде, че това сме гледали. Това е коледен календар, който аз тази година може да направя такова видео, защото ми е видео за утре. Може да мислех да правя влогмаси, но много късно стана и вече то няма за кога и вече няма как да правя влогмаси. И ще да. Захарни бастунчета.
Много играчки взеха. Чакайте, че не се включи толкова лесно страниците. Не знам, може би снежинки пак. Още птички, много са сладки. Гирлянди с различни играчки. Корони свещи, колко са сладки. Това са някакви коледни нещица. Звездички, още едни звездички, които са супер красивите. Кексчета! Те са много хубави. Аз повечето съм ги видял, съм да може. Не бях видяла. Това е един половер с свещички, които тези свещички ги има в началото. Това са чурапчета, коледни. Абе, я така не правя. Коледни играчки. Ето тези също много ми харесват. Те са едни от желаните ми. Може би скоро ще отцветя. Това са панделки и някакви гирлянди или играчки са. Скажат, още играчки взеха. Са много натъпкани. Панделки. Ето това това е много красиво. Това е много бързо. Иначе това е много хубаво. Това е някакви джунджурики коледни. Много коледни джунджурики, камбанки, панделки, звездички. Много сладки джунджифилови бисквитки. Снежинки. Да. Това е за подаръци. Това са чурачи коледни. И карта едно на моите цветове и съчетания, и карта 2 на моите цветове и съчетания. Аз само това знам как са. Защото четох някъде тук. И отзад, чакайте, може нещо. И отзад тук също може да се цветява. Това са другите книги от поредицата. А аз по-ново да си купя тези мънички. Долу. Всичките в малък формат, защото повече ми харесва. Значи общо взето от тук плюс тези. Това са долу. И да, това беше клипчето за днес. Ако ви е харесало, надявам се, нали, да ви е харесало. Ако е така, дайте палчета нагоре и се абонирайте за канала ми. Чао, приятели!